За разлика от митрополит Киприан, който е канонизиран за светец през 1472 година, Руската църква има много негативно отношение към Цамблък, именно поради тази причина, че той отива в събора в Констанц, участва и преди няколко години професор Мария Спасова издаде книгата, наречена Цамблък, където са събрани от части неговите творби. И там тя включи и това приветствено слово, което той произнася там към епископите на този събор. И поради тая причина в руските извори чести пъти го наричат латинец, нали, с много негативно. Но той е един от най-ярките представители на старобългарското художествено слово и като такъв автор е много почитан в Русия. Значи, църквата не го почита, но руските книжовници много го уважават. Митрополит Макарий се възхищава от неговите творби. Неговите слова стават образец за руски автори. Сещам се за Йосиф Волоцки от 16 век. Така че в това отношение той е много интересна и ярка фигура. Той оставил следи всъщност не само в историята на Русия, но България, Сърбия, Молдова, бил е игумен в Деченския манастир в Сърбия. Той всъщност тръгва оттам, по пътя си към Рус и Русия. И искам да кажа, че тези двамата не са емигранти, защото имаше и такива версии, че това влияние е свързано с южнославянската емиграция след залеза на южнославянските държави в края на 14 век. Но те не са емигранти, те са дейци на църквата. Те отиват изпратени там от най-вече от Константинопол. Константинопол. И да добавя също, той е най-известният българин за епохата, може би в цяла Европа. Той е първият българин, който има портрет, портретно изображение в Констанц му правят, и който има герб също. Да, слагат му и герб отгоре. Да, че тъй като този проблем с гербовете в средновековна България е много неясен. Хералдиката е проблемна, но той има вече, но той, разбира се, герба е западноевропейски. Да, професор Тандафилов... За отношението към Киприан, само едно изречение. За да книжовника Нил Курлятев, вижте каква филипика отправя спрямо Киприан. Че Киприан не е знаел нито руски, нито гръцки език. Сега гръцки език Киприан е знаел отлично. Той е пратен от Константинополската патриаршия. Как няма да знае. Добре, навлизаме към последната точка и тук към професор Станков отново. Да направим нещо като някакво малко такава обобщение за цялото влияние на старобългарския език върху чрез книжнината, разбира се, както вие подчертахте, всички вие неведнъж, върху формирането на руски език. Така. На древноруски най-напред. Да, и древноруски и съвременния руски литературен език. Сега това е една много голяма тема, която не бих могъл да кажа, че е добре разработена в литературата. Значи ще започна с Шахматов и ще завърша с един кратък любопитен коментар върху Шахматов. Значи Шахматов в своя труд очерк на съвременния руски литературен език казва буквално следното. Значи, в основата на руския литературен език лежи църковно-славянския по произход старобългарски език, който с течение на вековете се русифицира, губи и продължава да губи своя чуждоземен облик. А пък на друго място в същия труд той направо казва, че в основата на руския литературен език лежи старобългарския, пренесен на руска почва като език на църквата. И той посочва там десетина фонетични признаци. Няма да ги изброявам, защото те трудно се възприемат на слух. Ще навлезем в ненужни подробности. Посочва, че в областта на словообразуването има солидно българско влияние. В такъв смисъл, че руският литературен език заема редица словообразователни морфеми, префикси, суфикси или представки и наставки, както се казва. Също така има голямо присъствие на старобългарска лексика, на старобългарски думи в руски език. Трудно е да се каже какво е количеството, но става дума за хиляди думи. И значи
през 18 век те са имали съзнанието, че техният език не е чисто руски и са го наричали славяно-расийски или славяно-руски, което ние можем просто да го заменим. Първата част, да заменим първата част с българ, да го наричаме българо-руски. Една, преди да ви помоля за обобщителни думи, тъй като времето наистина напредна, ще започнем от вас, професор Трендафилов. Да припомня, че и Киприани Гериорий и Цамблак имат отношение към въвеждането на така наречения български роспев в църковното пеене на Русия. Обобщителни думи, моля ви, в заключителните минути. Да, наистина повдигахте и направихте предаване с голям обхват, което синтезира и обобщава доста години, десетилетия от нашето и славистичното развитие и изобщо. И това е въпросът за влиянието на България в Русия и изобщо славянския свят. То съвпада с една изключителна годишнина, която, дай Боже, да не я прескочим, както миналата година прескочихме 200 години Кирило Методиевистика, книгата на Йосиф Добровски. Да. Но сега, преди 200 години, Константин Фьодорович Калайдович издава книгата Йоан Екзар Български. Смаян е славистичния свят, доколкото съществува по това време. Вижда как един народ застава редом с началните апостоли Кирил и Методий и една невероятна продукция литературна, която ще оплоди цялата православна славянска цивилизация. Повтарям, Константин Калайдович, Йоан Екзар Български. Прекрасно, благодаря ви. Професор Чешмиджев. Сега аз малко предполагам, че изненадам, защото от мене се очаква нещо по-академично. Аз ще използвам думите на един наш прочут поет национален, който най-точно и кратко и точно го е казал. И ние сме дали нещо на света, на си славяни книги да четат. От това изречение повече не може да се каже нищо. Това искам да завършим. Професор Станов. Ние не можахме да очертаем пълната картина на това българско влияние. С едно изречение само ще кажа, че в основата на руската култура лежат старобългарския език и старобългарската книга. Категорично. Категорично, да. Благодаря ви.